Трябва да си довършим работата. В тази пустош все едно, че е умрял. А ако се върне, ще го убием. Да! Чули бе? Ако някога се върнеш, ще те убием! Смъртта на Муфаса е ужасна трагедия, но да загубим Симба, чийто живот едва що бе започнал, за мен това е голяма лична драма. С дълбока скръб и мъка на сърцето поемам трона. Нека от пепелищата на тази трагедия се надигнем и поздравим зората на една нова ера, в която лъвове и хиени се обединяват в името на велико и славно бъдеще!